Парламентът прие промени в наказателния кодекс за съкратеното съдебно следствие на първо четене. На вниманието на депутатите бяха поставени три законопроекта за промени в НПК, един от които внесен от Обединени патриоти. Обсъждаме отпадането на съкратеното производство за случаите на тежки престъпления. Като тежките престъпления са убийство, тежки телесни повреди, блудство, изнасилване и от този род. И сега текат едни така доста ожесточени дебати, които не мисля, че са особено смислени. Тук се гони някакъв политически дивиденд или политически ефект основно от БСП. Редно е сега с по-малко приказки да се обединим около тази поправка на наказателно-процесуалния кодекс, за да може да покажем на цялото общество, че случаи с такива жестоки престъпления, убийства, на каквито сме свидетели през последните години, няма да останат безнаказани. Обединените патриоти предложиха съкратено съдебно следствие да не се допуска при умишлено причиняване на смърт или тежка телесна повреда. Всъщност с внесения от нас законопроект за промени в наказателно-процесуалния кодекс са цели да се върне чувството за справедливост за българските граждани, че когато имаме умишлени убийства и съответно тежки телесни повреди, виновните лица ще получат следващото им наказание, то няма да бъде намалявано заради прилагане на института на съкратеното съдебно следствие. Смятаме, че по този начин ще се получават адекватни наказания, които ще действат възпиращо и предупреждаващо и към цялото наше общество. Законопроектът, внесен от патриотите за промени в наказателно-процесуалния кодекс, получи подкрепата на всички парламентарно представени партии.